Връщаме се отново в студиото, защото ти си ветеран и аз като малък съм имал твои касети и твои дискове. Сега ти подаря пък мой диск. Новият ми албум, който ще излезе току-що, песните ти Българио, с песни за родината, майката и всичко най-хубаво. Да си слушаш в колата нещо различно, патриотично, в линията, която аз съм заел. Благодаря ти, с удоволствие ще ги чуя и се радвам, че това са български песни. Български песни, да. И сега започваме едно интервю с вас, Влади. Да. Как го направи този диск? В пандемията направих два албума. Един албум по вечни български поети, на които написах нови музики, на вечни български стихотворения за родината. И този албум, пандемията, като няма какво да правим, сътворихме нови песни, вечни песни, народни песни, отново свързани с родината. Сборник на чувства за родина. Да. Поздравления! Ще чуем ли нещо по времето, когато пътуваме заедно? Ние ще чуваме само тези песни. Песни за родината, за майката и най-вече песни за маса, защото ние ще поканим хората, ще седем на една маса срещу тях и ще им пеем и ще им разказваме български. За да може да забият едно хубаво хоро и да си... Което ще играем заедно с хората. Което ще играем заедно, да. Да им покажем как ние играем хора. Добре, ето, вие сте млад човек. Да. Това, което ще правим заедно, този своеобразен български спектакъл, аз ще засегна още една тема. Темата за чуждиците, които влизат в български език, и темата за младите хора с тези айфони, айпати, лаптопи, защото по мое време имаше Айриан. Айриан, да. Та там ще се смея много и мога да разкажа нещо. То няма да бъде вътре в спектакъла, но как се промениха времената сега? Младо момиче взима шофьорска книжка, баща я купува кола, тя отива до баба си на село, води я в София, за да разходи и да покаже как шофира. Спирайки на наш голям магазин, нали, на паркинга, казва: бабо, стой в колата да не се затриеш, аз ще отида да се чекна на паркинга и се връщам. Бабата рекла: само там не си се чекнала. Изложи целия род. Ето, борбата между нас, възрастите и вас, младите, с новите IT технологии също ще бъде в спектакъл, защото ние сме българи, не трябва да си забравяме нашия език. Чатим си, тиктокаме си, да знам, това е модерно. Абе, сега украинците ни завладяха. Много красиви украинки дойдоха от Украина тук в България. Ако почнем тази сериозна тема, мен ще ме намрази половината български народ. Защо така? Ами защото ние се разделихме пак на две. Пак на две. Едните са за, другите са против. Първо, нашите политици са виновни. И ние, искам да зарадвам всички, които ни гледат, пък и теб да поканя, пък и екипа. Направихме с Иван Григоров, който познаваш много добре, една партия. Това е най-новата и най-преуспяващата в момента. Хората ни чакат да вземем властта. БДЖ. Българи доволни от живота. Ние също не сме и членове, защото сме доволни, но не знаеме точно от какво. Но се разбрахме с ЦИК, Централната избирателна комисия. Вече има такива само книжни бюлетини, нали? Първо ние ще пуснем бюлетини, които са меки, книжни, с дъх на теменушки, те ще бъдат на руло. Но се разбрахме депутатите от сега нататък, специално в България, в Министерството на труда и социалната политика, да ги водят сезонни работници. Защото всичко се върти през три. Каква работа е? Засягам тая тема, ама го казвам сериозно. На нашите политици, когато парламента бе излъчен, да спорят дали Зеленски да води откриване на Българското народно събрание. Ако почнем сериозно, ще ме обвинят, че съм русофил, аз съм българофил. Но ако говорим за Русия, това е ужас. Избиват се хора, славяни помежду си. Но ако някой американец дойде пред портата ми и постави оръжие, аз няма да стоя. Аз няма да стоя. Аз ще се опитам да го изро. Жалко, че хората с големи капитали се подиграват с нас нормалните. Избиват хора за сметка на пари. Това е сериозна тема. И де да знам, този свят е поводял. Моят спектакъл, който направихме в НДК с 85 колеги, на които благодаря, беше луд за отвързване. И бяхме го заглавили така, защото ако Земята е лудницата на Вселената, то България е нейния изолатор. Изолатор, тук да. Е всичко събрано, не знам, светят поводява в момента. Добре, де, българите така ли бяха откачени през комунизма? Не, нямаше такова нещо. Бяха странни... Сега ще му видя, че съм комунист. Не съм бил член на комунистическата партия. Като инженер,
Нямах право да работя по професията си, защото не бях столичанин. Бях в повече, както сега. И трябваше да работя в тежки производства. Или в строителството, където работех една година, строителството, и след това в Кремиковци като инженер. Но ме водеха електрошлосер. Аз работех там като инженер. И в миналото всеки имаше работа. Попитаха ме ония строй. Вижте, ония строй беше такъв, беше в целия социалистически лагер. Канеха ме другари от Оджаров. Вие сте завършили автоматика и телемеханика. Елате, станете член на Българска комунистическа партия. Казах, аз работя. Нямам време за събрание. Има си такива хора, те до ден днешен ги има. Само, че тогава беше една партия и ние знаехме няколкото от Централния комитет на БКП. Сега са 273 в последно време. Значи, представете си, 273 по БКП примерно, които в момента, за мен е партията, не може да удовлетвори желанията и надеждите на един народ. Партиите са групи хора, които се качват горе във властта, да докопат огромния капитал, надолу се подреждат други по реда, за да могат да се включат в така наречените схеми. Трябва вече да не се говори за партии. Пак е сериозна тема. По това време, как? Хората ходеха на работа. Дали са взимали малко или много, никой не е умирал от глад. Затова ме изкараха комунист. Чакайте ви, хора. Всички сме живели в това време. Е, не се пътувал по чужбина. Голям келепир. Сега като заминеш, какво да береш? Ягоди в Англия или трябва да отидеш? Че вижте каква чужбина ни сервираха сега. И къв Европейски съюз. И това, което сега искат да ни резнат за Шенген. Кои сте тие, бе, там, ало, като България съществува преди да има Европа и сме били първи? Припалвам. Ставам първосигнален, когато някой обижда нас. И ние сме им дали културата на всички останали. Ма и тогава ли бяхме такава любов, имахме към украинки, към рускини, към такива работи? Не, тогава само тия дет бяха по морето, се занимаваха, гларусите там и другите. Ние си работехме, имаше студентски бригади, идваха чужденци. Минаха уния времена, не трябва да се връщат, но не трябва хората през океана да се месят в нашия живот и за сметка на големите пари да правят конфликти. Защото разделя и бъде една стара максима. За да спечели, скарай двама, прибери парите и на двамата. Жалко е за нас хората, че това се случва в 21 век. Да, и аз сега смятам да изпеем една украинска песен, е така, да подкрепим нашите приятели, които са тук в България, украинци. Ама аз искам да ти кажа, много зелено стана в България. Да, много зелено. Зелен сертификат, да. Зелена енергия, зелена сделка, зелен долар, зеленски. Българите ни фанаха за зелен хайвер. Стига с това зеленски. Да. Поздравявай го, Каринки, та ще поздравя чехкините. Чехкините, да. Айде, една зелена голянка. Добре. Айде. Давай! Пьем за то, что жить без слез, чтобы сердце пелося. Пьем за то, что сбылось, все, чего хотелось нам. Тройка, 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 тройка белых лошадей скачет, скачет, скачет по поляночке. Ну отгадайте, что у нас, отгадайте, что у нас. А у нас, а у нас, а у нас гуляночка. Льются песни, льются вина и стучат, стучат, стучат бокалы в такт. Шенефейла, Украина, если мы гуляем так. Льются песни, льются вина и стучат, стучат, стучат бокалы в такт. Ще не вмерла Украина, если мы гуляем так. Песни мои разгоним кров в эту пору зимною и споем вам про любовь. Про любовь взаимную. Тройка, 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 тройка белых лошадей скачет, скачет, скачет по поляночке. Ну отгадайте, что у нас, отгадайте, что у нас. А у нас, а у нас, а у нас гуляночка. Льются песни, льются вина и стучат, стучат, стучат бокалы в такт.
Дженефер Ла, Украина, если мой гуляндак. Лются песни, лются вина, и стуча, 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 покая в такт. Дженефер Ла, Украина, если мой гуляндак. Люца песни, люца вина, и стуча, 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 бакает так. Женев мэла, Украина, если мы гуляем так. Люца песни, люца вина, и стуча, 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 бакает так. Будет жить и Украина, если мы гуляем так.